Преди 2 седмици Гала ни предизвика на кафе да направи маса за Хелоуин. Алекс да направи една маса и аз да направя втора маса и тя да ни оцени. Сега ще се сбият нашите естетически егота. Гала, ще бъде много трудно, оставяме го в твоите ръце, от това зависи и семейното ни щастие. Но аз вярвам, че Гала е един изключително доблестен и безпристрастен човек и няма да си позволи да наклони везните в твоя полза, само защото и двете сте дами. Аз ще направя маса в тема Златна есен. Ти каква маса ще направиш? Ще разбереш, като взимам купата. Гери, съм сигурен, че какво ще направи нейната маса, ще започна да говори и това няма да свърши от Хелоуин до Нова година. Затова аз ще бъда по-лаконичен и ще оставя моя феноменален дизайн да говори сам за себе си. Моята концепция е банкета на вещици. Представете си, че Баба Яга работи в модерна фирма за вещици. 31 октомври и тя вече е постигнала годишните резултати. Получила е дебелия бонус и е поканила другите бабички вещици на вечеря. Това е банкета на вещиците. Време е да ви покажа и моята хелоуинска маса, като може би най-хелоуинското нещо в нея ще бъде тази шапка, която се взеха за повече настроение. Но всъщност се взех и за да ви покажа, че тя може успешно да се превърне в фруктиера, която да напълните с желади, които сте събрали с семейството в гората. Знам, че Али ще заложи на претрупаност, скъпи предмети, а аз ще се опитам да заложа на много по-натурални и изчистени неща. Искам да ви покажа, че не е нужно да се подготвяте 10 години предварително, за да направите нещо атрактивно. Напротив, то може да се получи бързо и лесно. Освен това, искам да ви кажа, че темата на моята маса е Златна есен и тя не е случайна. Такава е, защото харесвам смяната на сезоните. Напоследък преоткривам есента и се превръща в мой любим сезон. Събрали сме си листа с Лело и с Бела, събрали сме си желади и започвам да правя моята хубава, надявам се да ви хареса, трапеза. Ако ви е интересно какво ще направя, държа да кажа, че нямам никаква идея. Но винаги започваме декорирането на масата с един централен флорален аранжимент. Няма да ви показвам как се свет като чита на черната котка. Котарака от едната страна, а от другата страна ми трябва още нещо, което е уникалното нещо. Понеже аз снимам в магазина на Гери, тук има всякакви неща. Ето го, моя приятел. После ще видите той за какво служи. И разбира се, на нашата трапеза, понеже все пак това е банкета на вещиците, не кой да е, трябва да има всякакви гадорийки, затова слагаме тук черепчета, всякакви паячета, дано децата да не ги е страх от паяци. Ще използвам подложки. Сещате се в моята първа рубрика на Живей красиво, че споменах, че съм любител на подложките и смятам, че те са доста атрактивни, не тежат като покривки, лесни са за поддръжка и са лесни за смяна. Продължаваме с нещо акцентно, което искам да сложа. Подложката, която имам, е сребърна и не ми харесва, не се връзва с темата ми за Златна есен, но ще взема от нея паяка, който с двойно лепящо тиксо или с кървица ще сложа върху тиквите. Истината е, че масата ми е огромна, шапката е прекалено малка, затова ще се наложи да потърся център за маса. Случайно имам един такъв. Много случайно. Той е есенен, голям, красив и прекрасен. Все пак не се отказвам от идеята си с шапката и ще сложа и шапката в центъра за маса. И така моята Златна есен започва да придобива все повече вид. Слагам паяците върху тиквите, ще напълна шапката, ще напръскам някои от нещата с спрей, за да могат да бъдат по-атрактивни, по-лъскави и по-красиви и да променят първоначалния си вид, за да се получи една страхотна маса. Гери, съм сигурен, че не ви е разказала за менюто си. Аз ще ви разкажа и какво бих сготвил на децата. Разбира се, в този сезон бих започнал с салата с тиква, може някакви зелени салати тиква, като предястие жабешки бутчета или охлюви и за основно телешки език. Сигурен съм, че Лео, ако чуе менюто, ще каже, че е голяма гадост. Това целим. Така, вижте какво следва сега, хъп, защото все пак трябва да добавиме малко мистерия. Колко гости може да има Баба Яга? Тя едва ли има много приятелки. 2 приятелки и тя. Тя ще седне тук на централното място, защото е егоцентрик. Вижте как
залепих паяка с двойно залепващо тиксо и се получи един страшен акцент върху тиквата. Добавям още малко кошнички, само трябва да им махна етикетите. Ще използвам по една обикновена, изчистена чиния. Единственото по-специфично случая при нея е, че формата ѝ е на звездички и много ми харесва. Отгоре ще сложа по едно есенно листо, което е напръскано с бял спрей и върху него ще напиша имената на гостите. Т.е. имената на Лео и на Бела. Салфетки, които са в темата и са красиви пайжини. Ще добавя свещници, ще използвам и наистина най-обикновени изчистени свещници, на които да сложа златна свещ и всъщност тя да бъде акцента. Вкъщи отбелязваме празника от няколко години, т.е. откакто Лео е малко по-голям, защото вече знаете, че детските градини, училищата почитат този празник или поне се опитват да донесат радост на децата. И затова и аз се съобразявам. И това, което имаме като традиция в блока и много ме радва, е, че наистина минават деца, които искат бомбони или правят пакост. До момента пакост не са ми правили, защото аз винаги давам бомбони. Понеже Баба Яга е взела голям бонус, тя иска тази вечеря да е много изискана, затова избираме уникални чаши. Иска да бъде много изискана. Затова кристалните чаши и нещо, което едва ли ще видите другаде. Същата чаша, но мраморна. Добавям през това време и чаши, които са с златен елемент в тях, но разбира се, това не е задължително, могат да бъдат и съвсем изчистени. Идва време за менюто за напитките, защото то не е за подценяване. Това си е от истински магазин за медицински пособия, защото Баба Яга не се шегува, като става въпрос за напитки. Така. Знам, че казах, че ще направя по-изчистена маса, но не мога да се въздържа, ще сложа тези чаши, защото те са бижу. Няма да слагам пълен набор от прибори, само нож и вилица. Не казвайте на Лео, взех му магическата пръчка, с която най-накрая ще направя магията с моя приятел. Рингове за пръстени. Вдигнах тиквата върху някакъв предмет, който намерих. Върху всичко може да я поставите, върху няколко книги, върху кутия. Въпросът е да има различни височини, за да се получи този ефект, който гоним. Ще добавя още малко от тези тиквички по преценка там, където ми се струва по-празно и ми се иска да има повече. Баба Яга, разбира се, няма един пълен комплект чаши и чини, затова нещата при нея са различни. Абсолютно целенасочено, защото моята маса трябва да влезне в същността на героя. Ще ви покажа един супер готин трик, който може да направите с текстилните салфетки. Имаме това духче, на което ще махна очите. Ще взема салфетката и ще си направя голямо духче. Така, завъртам тук, слагам панделка, с която да завържа. В моят случай е златна, заради златната есен и заради стилистиката на масата ми. Изравнявам връзките. И тук отгоре отново ще залепа очите, за да се получи готино голямо духче, което да очаква децата. Сега може би е по-правилно това да го сложим тук. Листата вече изсъхнаха, напръсках ги с бял спрей и това ми позволява върху тях да надпиша името на гостите. Те ще бъдат завършекът и ще седат до духчето. Здравей, златна есен! Здравей, Хелоуин! Гала, ти имаш финалната дума. Финални щрихи. Любими гости, аз ви предлагам да си ходим преди да дойдат тези дърти вещици. На спечелилите честито, на загубилите благодаря. Да се прибираме по къщите си, всеки в къщата си.
фантастични Страхотна са. битка. Просто фантастични. Да. Много ги обичам и много хубави неща направиха. Какво мислите вие преди да си кажа тежката дума? Гери показа доста интересни трикове, което на мен ми допадна, но ако трябва да си избера аз маса, на която искам да седна, това би била на Алекс, защото там някакси повече... Чувстваш се вещица? Ами, повече мистично се усетих. Все едно ще ме пренесе тази маса в един наистина по-различен свят и настроение. Така че лично аз... Аз много ми харесаха и двете маси, и Гала, и Гери е изключително симпатична и чаровна, но все пак професионализма на Алекс си пролича, защото неговата маса беше концептуална. Там имаше идея конкретна, дори чашите бяха колби, имаше идея кой къде сяда, какво прави. Просто аз го видях като декор от филм. Аз ще гласувам за Гери, защото Алекс направи нещо фантастично, но за мен не е толкова практично с две деца, защото масата беше малко претрупана и ти станеш и се бориш всичко. При Гери имаше повече уют и пространство, така че аз подкрепям Ама Гери. Алекс канеше вещици. Алекс кани вещите, точно така. Гери кани деца. Тоест, аз също влизам в отбора на Алек. Много обичам Гери, аз съм работил с нея. Тя е една от моите любими колеги, обаче... Всичките Алек предадоха Гери, само аз. Друг стил излезе там и това, че можем да имаме маса с различен сервис. Това също е едно намигане към зрителите, да им каже, че няма грехове, когато редим масата. И концепцията му уникална, стила му също. Така е, но пък Гери предложи варианти, които, както тя каза, Алекс ще използва сега всички скъпи предмети, а аз пък ще ви покажа как може да се съчетае и нещо много луксозно, защото при Гери имаше това великолепно листо, което аранжира вътре с много неща като поднос, фантастично беше, но имаше варианти за по-практични, по-лесни, за неща, които че ще можеш е феминистки да... вод. Така, няма да е феминистки вода, аз и двамата ги обичам много. И ние. Ще застана на страната на Алекс, само защото се съгласи да влезе в този батъл. Гери по-лесно ще обработя и защото ми се иска сега да ги предизвикам. Просто ми хареса много материал и са страхотни. Гери в Живей красиво непрекъснато ще прави интересни неща. Идват празници като Бъдни вечер, Коледа, аз съм сигурна, че тя ще предложи там интересни неща. Но пък идва Никол ден. Николденската трапеза е много характерна трапеза. И аз знам, че в магазина има за Никол ден много хубави такива като риби, неща за аранжиране. Искам да ги предизвикам. Следващото, което да направят като батъл. Чакам да ми се обадят и да ми кажат да, приемаме. Ето, вижда, Алекс, че заставам на негова страна. Тук той е по-тежкия. Гери, режисьорът ни каза, Гери сега ще си вземе чашите. Не, в никакъв случай. Моята не, аз гласувах за теб. Чакам да кажат как ще направят подобно нещо за Никол ден.